Как сте дошли в едно ново видео и в това видео ще играем DOS. И не забравяйте да се абонирайте, да лайкнете това видео и да ударите тази камбанка. И както винаги играем с Симо, моят приятел. Ще има линк за неговия канал долу в коментарите. И да, нека направо да започваме. Симо, кажи здравей! Симо, ще започваме ли? Да. Аре. Ще има нов апдейт. Аз съм го играл малко по-трудно. Елай, тук има за двама. Пише лайва. Марти, дай за двама. Дари. Ох, чакай. Ела. Ей, тук е Сашо. Ела, бе, човек. Симо, ела. Ей, тук. Ела. Ела, бе, ела. Не мога да разбера, не причат, не знам какво. Хора, ще се върнем след малко, като на приятел настройте станат по-добре. Айде. Добре, хора, само се рестартира играта, май. Не знам какво направя, ама настройте не се върнаха както трябва. Тъй, че нека направо да започваме. Симо, къде си? Учи се. Добре, аре бе, човек, къде си? Ей, ела! Добре, хора, нямам търпение да започнем тази нова поръчка. И добре, хора, най-накрая започнахме двата. Еми да. Най-накрая, наистина. За келе. Очаквам музичката, най-спокойната музичка. 3, 2... Не, слушай. 3, 2... 3, 2, 1. Вземи локпик. Аз се взема локпик и фенер. Не мога. Моля? Не, ще минем Дорс и в другото видео. И в другия епизод на Дорс. Тогава ще минем. Добре. Я чакайте, че настройките са ми за компютър. Аз го правя. Настройките са ми като на компютър. Готово правя. Значи Марти винаги събират паричките? Да. Кинтите. Както не е казвам. Марти, двамата сме прота на тая игра. Марти, кажи колко пъти сме се пробвали да минем или някакво или на 100 пъти, колко пъти сме. Или 200 000 пъти сме умирали на 100 доларата. Ама айде вече да започваме да не ви да не... Толкова, не, над 10 000. Да. Да започваме вече. Ама ще се изчакваме, защото иначе ако не се изчакваме и ще ни фане. Ела... Не! На третата стая и вече трябва да търсим ключа. Ама ще събера много пари от тази стая. Че да купим нещо от Джеф Шопа. Нищо не бутай. Нищо не бутай. Добре, само 2 стаи ще взема. Една. 100. Ти какво искаш да си? Една. Какво искаш да си? Да. Това. Свещ. Свещ. Защото там... Да, защото преди стопната врата, когато свещът не е угаснала, значи няма ръж. Да, и като е угасната, идва. Защото там няма лампи, нали? Синя и угасне, тогава ръж идва. Еми да, защото в тези барати, там ли какви са тези къщички,
няма светлини и ръж като идва. И не може да видим дали идва, защото нормално като е светло и ръж като идва и светлините мигат. Симо, имаш ли ключович? Или трябва още да чакам? Или трябва още 2 часа да чакам? Аз го взех. Аре. Брав, не, това не свети. И като свети си, но като се забавя. Най-много на 15 врата май излиза ръж. Да. Нормално на 13-та. Еми добре хора, ще се видим като стигнем до 13-та врата. Тази Хора. този четвъртък или този понеделник и този вторник, да. Някъде там ще играя на Brawl Stars. Оле майко. Хора, почти сме на 13-та врата, ръж след малко ще дойде. Тъй, че и тук трябва да направим картините. Чакай, аз какво картина за добре? Аз се сложа. Сега тази май трябва ето тук. Да. Аре. Не пипай нищо, не пипай нищо, не пипай нищо. Само отгоре, само отгоре. Добре. Кой има запалка? Вземи. Ей, тук прегод. Ей, тук аре на бас, че има ръж. Няма. Има. Има. Хидо. Не излизай, не рискувай. Аре. Продължавам. Айде да направим лек спидран. Чекай, върху стайте. Брат, сериозно ли го Не видя ли ръж на... Светни да няма някакъв. Ей, пропуснах ми кинт. Нищо взех. Брат, изчакай, ма. Векш. Чекай, тук ще видя. Добре, сега не пипаш шкафовете. Кенти, менти. Коли са. Кога ще дойде черния Криска? Криската. Сик. След малко ще дойде. Черния Криска ще ни гони след малко. Защото му отвядохме пържовата. На коя врата бяхме? Чакай. Не знам. Не! Оле, тоста пак ми изкара англите. Тос дуб. Ей, тук маше... Не. Трябва да има стъкла и е. Черния Криска. Трябва да има очи. Да, знам. Вече направиха в тейта, когато примигва за очи. Ако примигне двойно, значи и ръши. Ако двойне... Взели го? Когато ходят очите, ако примигнат двойно, очите излъгаш. Не го знаех. Вече така направиха в тейта. Много е. Намерих лепенка. Върнах се живота. Какво? Идвам. Какъв рай открива, човек? Какво? Не! Винаги влизам по тест. Карма. Господин... Аре бе, коя врата е, бе, човек? Коя врата е? Чекай, тихо. Не, ето.
Тази е, нали? Да, тази. Чакай. Не е тази, не е тази, не е тази. Другата е. Тази е, ти имаш ключа. Аз ще отворя дори. Ето, аз ще отворя дори. Толкова не ме е страх. О, фак. Ръш, ръш. Аз съм до врата. Мани. О, не ги взема. Светни ме с. Брат, светни. Мерси. Аре. Тази тъпа. Скрич. О, дай на стая. Пет стенки. Много тая. Хора, ще се видим като дойде Сик. Черното чудовище. Добре, хора, върнахме се, намерихме ключа. И да. Хайде се му отвори. Браво! Браво. Обърках се. Без да исках. Не исках. Изкарам ангелите, аз не го очаквах, без да исках цъкна. Нали ти казах, че е тази вратата? Ма без да исках цъкна, не го очаквах. Нацъкай бе, човек. Аре бе. Колко дена трябва? Триската кога ще ми гони. Или на 20-те някоя врата, или на... Знаеш? Да, знам. Здрасти, господине, и чао, господине. О, кинч. Намерих рая. Вече имам 655. Брат, точно така. Не бях в том... Дур. Вратата реши. Брат, светни ми! О, очите. Светни. Светни бе. Лякай. Какво? Ау! Този маняк. Изчакай малко. Що да имам бе? Не умрах. Чакай. Sunday, Monday, Tuesday. Сега става ръше. Сега става да има един шкаф и ръж да дойде. И тогава вече те ще се изнервят. Ръж? Да, знам. Де бе? Този човек не идва. Не идва. Изчакай ме. Подгони. Изчакай ме, бе, човек. Ей сега криската ще ни подгони. Да. Сик ще ни гони. Криската, що? Този човек няма мозък. О, идва. Беше Идва! защо? Могвай, идва! Аз как бягам, а? Не бягам ли като флеш? Брат, що не ми дава да влизам? Шляпна ли? Оле, майко, мислих, че умря. О, лепенка. О, благодаря ти. Аз се взех. Имам много малко живот.
Защо? Да си ми казал. Аз си казах. Не съм. Добре, хора, ще се видим като стигнем на врата 50. Добре, хора, стигнахме до вратата 50. До 50-та врата. Симона отваря, трябва да взема тук агентите, оле, че много взех. Райан. Не. Намерих нормалното. Аре, клякай. Влизаме. Не, аз съм тук, Аз съм тук. Брат, аз съм тук. Чули? Отиди от другата страна. Вече съм махнал, отиди нагоре. Като ми каза, отида нагоре и свещ, толкова не смеш. Намерих свещ. Чакай, не мога да ти кажа. Чакай, аз ще я взема. Чакай, че то скъсно. Късно, аз вече я взема. Аз се качвам горе да гледам. Чакай, че косметик. Махай се, бе, човек, махай се от него. Просто не ставай. Не бягай. Не бягай, иначе ще чуй. Добре, просто не бягай, иначе ще чуй и ще фане. И ще нашляпа дупето. Ох, човека, то съм маняк. Взели ли сте? Добре, айде. Кода? Фак. Аре. Да, добре. Намери ли я книгата? Не. Не е горе, аз горе книга не съм виждал. О, фак, то с косматия бе. Добре, хора, ще се върнем след малко. Хора, стана голям проблем, Симо умря. А, не, излез. Бягам от господин Кошмар без мозък. Не може ли просто да научкаш? Да научкаш. Добре. Просто пробвай различни номера. Аз. Аз съм умрял. Добре. Добре. И хора, И добре, хора, казваше, че свършвам видеото сега. Оставете лайк, победете с... Оле, намерих книжката! Хора, намерих книжката, последната книжка. Чао, Марти. Чао. Ох, трябва ми листа. Фак. Как? Вараду! Не, ревайвам се. Не, някак. Ревайвам се. Здрасти.
Брат, върви нормално. Ако дойдеш. Брат. Нещо идем. О, как забравих да смъртя. Къде ли си? Идвам. А не, качвам. Добре. Просто ще се вдигна като направя кода. Аре. Добре, хора. Избегнахме го. Минахме. Добре. Трябва ми не мога да. Вземем този ключ и ресърфът. Така, продължаваме. О! Мога ли да слезам? Четири. Не. Хорошо, да. Олема. Айде, мога се. Как? Не съм на тъмното, на светлото съм. Как? Добре. Какво има? Нищо. О, не.
Хора. Имаме един шкаф. О, ето го най-накрая. Къде? Аре, кажи ми къде си. Но. Нищо няма. Съм пърдет на примероха ли? Примероха ли? Добре, примероха. Здрасти, чо. Так ли? Добре, не така. Брат, как? Дали не я пипнах? Тук сега ще направим това. Ще се просто направим. Лепенка. Благодаря. Добре. Да сложа такова. Нямам батерия. Ще гасна. Представете се, не бях видял, че няма батерия. Стигнахме до врата 100, ако бяхме в асансьора. И телефона не умре. This painting is killed my yeah. This painting is tilted. Lit.
My neighborhood. Значи това е къде ние живеем. Значи това е квартала, където ние живеем. О, ръща. О, нямам душ. Пак ли? Махна ли се? Да. Пак ли? Вън? О! Добре, рещо? Или амбуш? Едва ли? Не. Явно не. О. Да видим. Нещо. Последно. Здрасте, Сик. Как си? Чакай. Интересно. Папка. Напред. Добре, да скъпа фенер за врата, за стотната врата. Това е проблем. Това са акултни. Амбушерираш? Нет. Пока сте дошли в едно ново видео и по това видео ще играем DOS. И не забравяйте да се абонирайте, да лайкнете това видео и да ударите тази камбанка. И както винаги играем с Симо, моят приятел. Ще има линк за неговия канал долу в коментарите. И да, нека направо да започваме.
Симо, кажи здравей. Здравейте. Симо, ще започваме ли? Да. Аре. Ще има нов апдейт. Аз съм го играл малко по-трудно. Елай, тук има за двама. Виж, елай. Марти, дай за двама. Дари. Чакай. Ела. Ей, тук е Сашто. Ела, бе, човек. Симо, ела. Ей, тук. Ела. Ела, бе. Не мога да настроя, не ми причат. Не знам какво. Хора, ще се върнем след малко, като на приятел настроите станат по-добре. Айде. Хора. Добре, хора, само се рестартира играта, май. Не знам какво направя, но настройките не се върнаха както трябва. Тъй, че нека направя да започваме. Само, къде си, бе, човек? Получи се. Добре, аре, бе, човек, къде си? Ей, ела. Добре, хора, нямам търпение да започне тази нова поред. Ти добре, хора, най-накрая започнахме двата. Еми, да. Най-накрая, наистина. Аз ги не. Очаквам музичката, най-спокойната музичка. 3, 2... Не, слушай. 3, 2... 3, 2, 1. Вземи локпик. Аз се взема локпик и фенер. Не мога. Айде да ставиш тогава. Моля? Не. Ще минем Дорс и в другото видео. И в другия епизод на Дорс. Тогава ще минем. Както видиш, ще се връща. Добре. Я чакайте, че настройките са ми за компютър. Аз го правя. Настройките са ми като на компютър. Готово правя. Значи Марти винаги събират паричките. Да. Кинтите. Както ни е казвам. Двамата сме прота на тази игра. Марти, кажи колко пъти сме се пробвали да я минем или няколко, или на 100 на врата колко пъти сме. Или 200 000 пъти сме умирали на 100-та за врата. Ама айде вече да започваме да не ви гром... да не... Чак толкова, не, над 10 сме Да. Да започваме вече. Ама ще се изчакваме, защото не че ако не се изчакваме и ще ни фане. Ела. Не! На третата стая и вече трябва да търсим ключа. Ама ще събера много пари от тази стая. Че да купим нещо от Джеф Шопа. Нищо не бутай. Нищо не бутай. Добре, само 2 стаи ще взема. Една. 100. Ти какво искаш да си? Една. Какво искаш да си? Да. Това. Свещ. Свещ. Защото там... Да, защото преди стопната врата, когато свещът не е угаснала, значи няма ръж. Да, и като е угасната, идва. Защото там няма лампи, нали? Синя и угасне, тогава ръж идва. Да, защото в тези барати, там ли какви са тези къщички, няма светлини и ръж като идва и не може да видим дали идва, защото нормално като е светло и ръж като идва и светлините мигат. Симо, имаш ли ключовик? Или трябва още 2 часа да чакам? Аз го взех. Аре. Брав, не.
свети. И като свети синьо, като се забавя, ми показва. Най-много на 15-та врата май излиза ръж. Да. Нормално на 13-та. Еми добре хора, ще се видим като стигнем до 13-та врата. Тази Хора. среща, този четвъртък или този понеделник и този вторник, да, някъде там ще играя на Brawl Stars. Оле майко. Хора, почти сме на 13-та врата, ръж след малко ще дойде. Тъй, че и тук трябва да направим картините. Чакай, аз какво картина за добре? Аз се сложа. Добре. Сега тази май трябва ето тук. Да. Не, Аре. Не пипай нищо, не пипай нищо, не пипай нищо. само отгоре, само отгоре. Добре. Кой има запалка? Вземи. Ей, тук прегод... Ей, тук аре на бас, че има ръж. Няма. А, има. Има. Хидой. Не излизай, не рискувай. Аре. Продължавам. Айде да направим лек спидран. Чакай, върху стайте. Брат, сериозно ли го Не видя ли ръж на... О! Светни да няма някакъв кинт. Ей, пропуснах ми кинт. Нищо взех. Брат, изчакай, ма. Лекш. Чакай, тук ще видя. Добре, сега не пипаш шкафовете. Кенти, менти. Коли са. Кога ще дойде черния Криска? Криската. Сик. След малко ще дойде. Черния Криска ще ни гони седна. Защото му гледахме пържавата. На коя врата бяхме? Чакай. Не знам. О, не! Оле, тоста! Оле, тоста пак ми изкара англите. Тост дуп. Ей, тук маше... Не. Не. Трябва да има стъкла и... Черния Криска. Трябва да има очи. Да, знам. Вече направиха в тейта, когато примигва за очи. Ако примигне двойно, значи и ръши. Ако двойни... Взели го? Когато ходят очите, ако примигнат двойно, ще излъгаш. Не го знаех. Вече така направиха в тейта. Много е. О, намерих лепенка. Върнах се живота. Какво? Какво? Идвам. Какъв рай открива, човек? Какво? Не! Не! Ох, винаги влизам по тест. Карма. Господин... Аре бе, коя врата е, бе, човек? Коя врата е? Чакай, тихо. Ето. Не! Тази е, нали? Да, тази. Чакай. Не е тази. Другата е. Тази е, ти имаш ключа. Аз ще отворя дори. Ето, аз ще отворя дори. Толкова не ме е страх. О, фак. Ръш. Ако
О, не ги взема. Светни с. Брат, светни. Мерси. Аре. Тази тъпа. Скрич. О, те не става. Пет стенки. Много тъй. Хора, ще се видим като дойде Сик. Черното чудовище. Добре, хора, върнахме се, намерихме ключа. И да. Хайде се му отвори. Браво. Обърках се. Без да исках. Не исках. Изкарам ангелите, аз не го очаквам, без да исках цъкна. Нали ти казах, че е тази вратата? Ма без да исках цъкна, не го очаквам. Не цъкай, бе, човек. Аре, бе. Колко дена трябва? Триската погръща ни пълни. Или на 20 някоя врата, или на... Знаеш? Да, знам. Здрасти, господине, и чао, господине. О, кинти. Намерих рая. Вече имам 655. Брат, точно така. Не бях в том... Дур. Вратата риса. Брат, светни ми! О, очите. Светни. Светни, бе. Лякай. Како? Ау! Този маняк. Изчакай малко. Що да имам, бе? Не умрах. Чакай. Sunday, Monday, Tuesday. Сега става ръше. Сега става да има един шкаф и ръж да дойде. И тогава вече те ще се изнервят. Ръж? Да, знам. Де, бе? Този човек не идва. Не идва. Изчакай ме. Гони. Изчакай ме, бе, човек. Ей сега Кристата ще ни подгони. Да. Сик ще ни гони. Кристата, що? Този човек няма мозък. О, идва. Беше Идва! защо? Могвай, идва! Аз как бягам, а? Аз как бягам? Не бягам като след. Брат, що не ми дава да влизам? Шляпна ли? Оле, майко, мислиш, че умра. О, лепенка. О, благодаря ти. Аз се взех. Имам много малко живот. Що? Да се ми казва. Аз си казах. Не съм. Добре, хора, ще се видим като стигнем на врата 50. Добре, хора, стигнахме до вратата 50. До 50-та врата. Симона отваря и трябва да вземат пакетите, оле, че много взех. Не. Намерих нормалното. Аре, клякай. Влизам.
Не, аз съм тук, аз съм. Аз съм тук, Мичо. Брат, аз съм тук. Чули? Отиди от другата страна. Вече съм махнал, отиди нагоре. Като ми каза отида нагоре, усеща, толкова не смешно. Намерих свещ. Чакай, не мога да ти кажа. Чакай, аз ще ядам. Чакай, че то скъсмати. Късно, аз вече ядам. Аз се качвам горе да гледам. Чакай, че късмати. Махай се, бе, човек, махай се от него. Просто не ставай. Не бягай. Не бягай, иначе ще чуй. Добре, просто не бягай, иначе ще чуй и ще фане. И ще нашляпа дупето. Ох, човека, то съм маняк. Взели ли сте? Добре, айде. Кода. Фак. Аре. Да, добре. Намери ли я книгата? Не. Не горе. Не горе, аз горе книга не съм виждал. О, фак, то с космати е. Добре, хора, ще се върнем след малко. Хора, стана голям проблем, съм умрял. Съм умрял. А, не, излез. Бягам от господин Кошмат без мозък. Не може ли просто да научкаш? Да научкаш. Добре. Просто пробвай различни номера. Пробвай различни номера. Аз съм умрял. Добре. Добре. И хора, И добре, хора, казваше, че свършвам видеото сега. Оставете лайк, победете се с... Оле, намерих книжката! Хора, намерих книжката, последната книжка. Чао, Марти. Чао. Ох, трябва ми листа. Фак. Трябва ми листа. Как? Вараду! Не, ревайвам се. Не, някак. Ревайвам се. Здрасти. Брат, върви нормално. Ако дойдеш. Брат. Нещо е.
Колко забравих да смъртя. Къде ли са? Идвам. А не, качвам. Добре. Просто ще се вдигна като направя кода. Аре. Добре, хора. Избегнахме го. Минахме. Добре. Трябва ми почти не мога да вземем този ключ и риса. Така, продължаваме. О! Много лесно е. Хорошо, да. Олема. Айде, много се. Как? Не съм на тъмното, на светлото съм. Как? Добре. Какво има? Нещо. О, не. Хора. Това е един шкаф. О, ето го най-накрая.
Къде? Аре, кажи ми къде си. Но. Нищо няма. Съм пари детни. Примегаха ли? Примегаха ли? Добре, примегаха. Здрасти, чо. Так ли? Добре, не това. Брат, как? Дали не я пипнах? Тук сега ще направим това. Ще се просто направим. Лепенка. Благодаря. Добре. Да сложа такова да сложа. Нямам батерия. Ще гасна. Представете се, не бях видял, че няма батерия. Стигнахме до врата 100, така бяхме в асансьора. И телефона не умре. This painting is killed my neighbor. Yeah, this painting is tilted. Did lit my neighborhood. Значи това е къде ние живеем. Значи това е квартала, където ние живеем. О, решено. О, нямам мъж.
Погнали се? Да. Пак ли? Вън? О! Още не. Добре, или що? Или амбуш? Едва ли? Не. Явно не. О. Да видим. Нещо. Последно. Здравствуйте, Свик. Как си? Чакай. Интересно. Напред. Добре, да скъпя фенер за врата, за стотната врата. Това е проблем. Това са котнеш. Амбушерираш? Нет.